The first episode of Volleyball Explained was devoted to the organization of our game when the other team is serving. What happens next? Обаче това е половината от матча. Другата половина ние биеме сервис, противника посреща и отиграва. Какво се случва тогава? Как ще подготвим нашия отбор пък за това? Като анализираме тяхната игра. Чудесно анализираме тяхната игра. Ние сме били сервис и трябва да противодействаме на тяхната игра. Тренираме да кажем сервис в зона. Ама защо тренираме сервис в зона? Това е един вариант. Друг вариант да изолираме един от нападателите. Значи ако имаме слаб, може да биеме там, обаче може да изолираме един от нападателите. Друг вариант, защо биеме сервис там? За на разпределителя топката да идват по неудобна позиция. Трети вариант. Чудесен отговор. Let's examine an interesting case in this regard. We have an analysis that the opposite has a very high efficiency on a fast ball but much lower efficiency on a high ball. So how can we let the opposite attack high balls instead of fast balls? When the reception is around position 3, the setter is able to accelerate the speed of the ball. When it is towards position 2, that's not possible and it would be key for our task. Statistically, serving to position 1 means that a lot of balls will be received towards position 2. The conclusion is that serving to position 1 is essential for our tactical idea. Така, да. Ти си прав за това, което казваш, но какво изследвам аз? Аз изследвам какво се случва след 20-та точка. Защо след 20-та? Защото сме вече даже след 21-та. Защото сме много близко до финала на гейма, където може да го спечелиш и да го загубиш. И там какво се случва? Много голям процент от хората правят това, което се чувстват най-сигурно. Тоест, ако някой забива само по диагонала, е твърде вероятно след 20-та точка при близък резултат 21 на 20, 23 на 22 да направи това, което може. По-малко вероятно е да направи това, което му е по-трудно. Съответно, ние имаме такова изследване, какво се случва след 23 точка, къде дига разпределителя и как забива нападател. Има един, сега ми прави впечатление в американски отбор Тейлър Сандърс, който след 20-та точка всичките топки ги пуска, защото да стане да играва. Особено когато е 23 и 24, той имаше на тази олимпиада 6 или 7 възможности да затвори гейма, да го спечели и да го загуби там. Преди последни точки, той всичките топки ги прехвърли. Не иска той отговорността да е негово. Иска да прехвърли от другата страна, па да му мисли от другите да се оправи. Може да има и такъв анализ. Значи този след 23-та точка няма да забива. Нали? Ние затова ще направим така, че да атакува той. Защото вероятността да му извадим е много по-голяма.